Коя си ти? Аз съм никой. Отгледаха ме само заедно. Но аз нямам за какво да се бия. Нищо няма да се стане на пътя ни. Ще довърша това, което започна ти. Легендите за това, което е станало. Те са истина. До една. Този декември. Тъмната страна. Джедаите. Всичко е истина. Силата. Тя призовава те. Пусни я в себе си. Между звездни войни. Силата се пробужда. 18 декември в кината на 3D и IMAX 3D.